Гласът на Берое, Густаво Глас, след равенство с Етър. Мистър Гласа, първо коментарът ви за този двубой. Пример коментар sobre el partido de hoy. No, sabíamos que era un partido muy difícil, que el Etar no merece tener los puntos que tiene. Значи беше един куравен матч и знаем, че Етър ни трябва да има толкова малко точки и добър отбор, но постигнахме равенство. Беро за първ път допуска два гола, така коментарът ви за играта в защита. ¿Qué puede decir sobre nuestro juego en defensa? Yo creo que nos sorprendió el primer gol y eso quizás nos bajó un poco el ritmo sobre el final del primer tiempo. Значи, изненадоха с първия гол, но после малко нашите футболисти малко не играха чак както трябва, но после се възбудихме и можахме да постигнем равенството. От кое сте недоволен в този матч? De que no está contento en este partido. Que podríamos haber tenido un poquito más de paciencia y haber jugado un poquitito más en algunos momentos del partido. Трябваше да играем по-семпо и трябваше да сме по-спокойни. Доволен ли сте обаче, че все пак отбора показа характер и след така обрата в резултата все пак се умя да изравни? Está contento con el equipo que ha mostrado personalidad y que estaba perdiendo y ha dado la vuelta y ha conseguido el empate. Sí, seguramente siempre le digo a los chicos que si no se puede ganar, no hay que perder. Y muy orgullosos del esfuerzo y el sacrificio que hacen. Аз съм много горд с нашето самораздаване и аз им казвам на нашите футболисти, ако не можем да убием, поне да получим равенството, да се получи равенството. Отново направихте промени в състава. Това напипване на верният стартов състав ли е или по-скоро спрямо съперника 10? Siempre hace cambios en el 11 titular y eso que se debe a que está buscando el 11 que quiere titular o que todavía no sabe con quién jugar. No, en la semana yo el jugador que está en condiciones y lo veo bien, lo hago jugar, no tengo predicción por uno u otro. Това всичко за... Значи всеки аз гледам всяка седмица как нашите играчи тренират и с това следение аз казвам кой ще играе. Започвам. Добре. Окей, благодаря.